сме в великденските празници. Димитър Събев, Институт за икономически изследвания на БАН е на пряката ни линия, защото с него сега, като експерт, ще обсъдим какво се случва на практика с цените. Видяхме проверката ни в магазина. Господин Събев, здравейте и добре дошли в нашия ефир, макар и от разстояние. Здравейте. Какъв е вашия пръв прочит на данните, които излязоха от НСИ? И това ли е една тенденция, която трайно ще се прожектира през следващите месеци, образно казано? Да, трябва да кажем, че 3% годишна инфлация си е нещо напълно нормално. Хората трябва да знаят много добре, че цените, инфлацията се забави, но означава, че цените ще се върнат на предишните ниски равнища. Такова нещо няма да се случи или ще се случи за много ограничен брой храни. Примерно, ако през 2021 година сме купували един хляб, условно казвам, за 1 лев, сега го купуваме за 2 лева, цените няма. Това, че инфлацията се е забавила, това не означава, че хляба пак ще струва 1 лев. По-скоро инфлацията е един много сложен процес, който съчетава много такива фактори. Войната е тук. Тук е и фактора, че ние вече сме като хора сме 8 милиарда на тая планета и продължаваме да нарастваме. Добавя се и противоречивата политика на централните банки, които така грубо казано печатат пари и ги хвърлят в опит така да решат дълговата криза. Като се съберем всичко това, което има пред нас като данни, аз лично не очаквам така българите да могат със своите настоящи пари да купуват много повече неща. В смисъл, инфлацията се забавя, това е очакван, обективен процес, но това не означава поевтиняване. Да. А сега ще погледнем и графиките. Колеги, ако може да ги пуснем обаче на голям екран, за да ги виждам и аз, тъй като тук нещо програмата ми не е добре. Давайте следващата. Тази я изкоментирахме вече с господин Събев. Къде виждаме, да влезем в детайлите, къде виждаме ръст, развлечение и култура плюс 0,9%. Съобщения, транспорт 0,8%. Жилищно обзавеждане, стоки и услуги за домакинството, здравеопазване плюс 0,2%. И 0% имаме ръст на инфлацията при образованието като сектор. И в същото време храните леко намалява. Сега това е един много интересен, закономерен процес. Обяснете ми, първоначално, когато, така да го кажем, системата на цените в една икономика се разстрои. Това се случва в целия свят. Сега България не е изключение. Да. Системата, утвърдените съответните цени се разстрои и първо поскочиха цените на насъщните неща. Това беше на първо място енергията и после храните. Вие, ако проследим графиката, ще видим, че ръстът на храните е най-чувствителен първоначално. А за тези неща, които не са насъщни, примерно, така може да изчакаш един месец дали ще си купиш нов балтон или не. Примерно, дали ще си купиш нов GSM или не. Може да изчакаш малко да ги задържиш тия покупки. Обаче, когато инфлацията вече е трайно настанена, именно тези стоки и услуги, които не са насъщни и чието производство също изисква труд на хората. И тия хора трябва да бъдат възмездени по някакъв начин, наградени. Да почва втората, така да кажем, втория цикъл на инфлацията, втората група стоки, които се движат напред, докато за първите има известно забавене. Тоест, бих казал, че това е закономерно. Пак казвам, леко така се забавя се темпа на поскъпване, което всъщност добро и очаквано. Каква е прогнозата ви за следващите месеци? Защото тук сега се фокусирахме над великденските дни, празници. Биляна Борисова направи проверка. Има намаляване на цените, наистина спад в цените на някои продукти и стоки. Надеждата е, че Великден ще го посрещнем като един от най-хубавите празници с така нормални цени. Какво обаче предстои през следващите месеци? Доколко ключова е държавната политика финансова, която се води? Имаме служебен кабинет. Вчера коментирахме пътя ни към еврозоната, че вероятно е възможно да се усуети. Правят се ни прогнози за най-рано 26-та година. От другата страна, политическата нестабилност, която също отдава значение за това. Как ще вървят цените? Аз ако бях наистина, може да отговоря 100% сигурно на този въпрос, ще е да съм мултимилиардер. Но това, което аз виждам като закономерност и като стопанска история, е, че във военна икономика
а ние сме военна ситуация, цените никога не се понижават. Винаги има едно такова чувство на несигурност. Също и централните банки не са готови така строго, както винаги, да вдигнат цената на кредита, да вдигнат лихвите и да ограничат икономическата активност, защото знаят, че ще обесилят своите военни усилия. Така че аз така, съвсем практически мога да кажа, от една страна хората могат да едат, да пият и си носят новите дрехи, защото парите им няма да стават по-скъпи с времето, а от друга страна трябва да са възприемат някакви индивидуални семейни стратегии за справяне с високите цени. Както беше казал писателя, спасението на давещите се е в ръцете на самите давещи се. Тоест няма да стане евтино. Животът няма да поевтине. Хората трябва да изнамерят, да намерят тънкия баланс как да се справят в тази променяща се среда. И това, което го виждаме, да, може би е затишие пред поредната буря. Благодаря ви много, господин Събев, за това, че участвахте в ефира. Ние ще ви очаквам следващия път и тук в студиото с още данни. Димитър Събев, Института за икономически изследвания на БАН. Сега, уважаеми зрители, реклама и отиваме към новините.